Здравейте, приятели! Сега ще направим един клип, който ще бъде 5-6 минутки. И нека да започваме. Един клип, той ще бъде без животи. Но ние ще се направим. Минути, той ще бъде 5-6 минути, защото нямам такъв профил, който да ми го такова. И затова ще бъде 5-6 минутки. Гледайте. Може и първата вечер да бъдем в пещера. Надявам се да ви хареса този клип. Защото аз съм първи формат, първи, втори, някой съм си първи формат, аз сега започвам да го правя този клип и много не ми е добре така да правя винаги клипове. Затова някой път, когато ходя на море, мога да си взимам таблетът. Все пак аз съм на таблет играя. И ни остават още няколко минути. Може набързо да направим една къщичка на дърво, защото нямам такъв профил, както знаете. Сега ще направя ето тук една къщичка и спираме клипът. Може и малко да ни остане време, но пак все пак може да го и направим. Може и за мина да ни остане време. Но няма да ни остане време. Във втория епизод, третия, ще направим нещата, но за сега ще бъде по-малка къщичката, защото трябва да се съобразувам с това. Както знаете, без профил съм и много не ми е добре. Ще продължим къщата във втори епизод. Все пак втори епизод ще правя и ще бъде доста по-добре във втори епизод. Ще направим мина във втори, но сега във първи ще направим. Първо ще кача първият клип и после ще започвам с вторият клип и така. Ще кача в YouTube първия клип и 6 минути ще бъде клипът, както знаете. Минутки ще бъде, за това, че другият клип може да бъде 15 минутки. Но аз ще правя само един клип, може и два да направя, но знаете, че сега аз съм 20-50 хиляди
започнали аз един клип съм правил и няколко клипове на Ninjago и това ми стига. Много клипове съм правил и аз съм много добър в тая игра, в тази Майнкрафт. Тя е много добра версия, много добре се такова. Но това ще бъде 6 минутки, защото не мога повече от 6 минутки и след малко ще спирам клипът. Сега е 5 минутки и ще го спирам. Няма да бъде дълъг, защото няма да бъде много дълъг и покривът ще бъде във втори епизод. Не, в първи ще бъде 6 минутки ще бъде, може би и 7 минутки. 7 минутки ще бъде и така, по-добър да стане клипът. 6-7 минутки, малко добре ще ни бъде в тази къщичка, така че много добре ги правя къщичките, както знаете, много добре ги правя и е много хубава тая къща, която ще направя аз защото не мога да намеря селце и за това ще направя знаете какво и така че сега правя покрива. Иначе аз играя на таблет, не играя на компютър, защото аз не обичам да играя на компютър. Не ми е добре. И така, ще свърши клипът след малко. Само да направим покривчето и свършват клипа. Много малко знам. Няма да бъде 8 минути. Минутките свършват. Нямам профил и затова ще бъде по-малък. Един клип ще направя. Довиждане, това беше